Biden'den yüzlü yapara. Çantajika. Alo, kutiyata sas kutiyata sas kasata. İyi. İyi, iyi. Drugata. Bayseden. Bayseden gene Bayaçkan'den 60 lira. Bakırdı. Fatme. Şimdi. Bayaçkan'den gene. Ha şu bende. Fatme'den. Şeyin protofçetkasından 100 lira para. O protofçetkata na майката на рожденичката. Така, и какво правим? Ще има кече, как няма да има. Естествено, че ще има. Сега, малко така на центъра, ако може така, малко. Бери да ги ли, бери да ги, бери да всички булки да поздрави село Вардун с едно българско хоро, всички на дан на хорото. От Баячево! Касимден Ели! Така. Оп! Башка! Кене Алдан, кене Баячка, не е ли му? Ели! Твоето семейство! Така, Сенин Хан един. Yüz oldu. Ben de 40 lira bu. Sağ ol Abraçan. Ondan da 40 lira. Bayaçoğlu'dan. Ne var ya şimdi? İko Brahim. Göbek atabileceğiz mi? Göbek. Hadi bakalım göbekleri bastır. Arkadaşlar. Atır hiç hepsi olabilir. Haydi Bayaçoğlu. Başka alaklayan misafir varsa buyursun. Yoksa otursun yerine. Thank you.
Слушаме чек. Thank you.
Или майката там, на рожденичката. Ало, господа Геденбуре. Сега. Я воля, врача. Няма да избегаш. От Преслав ли беше? От Вейхан? Оски сезон не беше мен. А, Шил. Ето си. Така, от Вейхан Преслав там. 50 евро за рожденичката. Мустик от Преслав, 100 лева. Така, Сереха от Преслав, въртовчетката на майката на рожденчка, 50 евро. Башка има ли? Някой да бърза? Ай, момент, дур, аз сам. От Холандия, Обуставастър, Асаностър, 50 евро. От Германия, от Емиш, 50 евро. Пашка, айде, оркестър, да представ. Бърза, Буйрум. От Преслав на Феим, жената, 50 лева за рожденничката. Let's go!
там. Представ там, овилденатър, 50 евро. Овишата. Осепет чистър, офигритостър. Озинатър. 50 евро. Имишатър, който е позната, 50 евро. Аликостър. Представта, Аликостър Юзлев. Башка? А че на жена, на килази да се чака? От приятелката от представ, 50. Пенисера от комшиката, от представ. Пачка от представ? Няма. Айде оркестър за представ. Shadow, Mickey Dog, Shadow, Mickey.
ти додо, і ти додо, і ти дума сада. І ти додо, шаде, і ти додо, шаде. І ти додо, і ти додо, сада. Аплодисменти! Gelemem sendin, kader bağlıyor. Gurbet eller bana, size sağ ol uzaktan belen gittin abartın. Hem kesken oldun, bir gün ağlatmayı öldürecek mi? Huzurum kalmadı. Fani Bulgaristan'da yapıştı canıma bir kara sevda. Da si pravi momčeta. Oči jim goste? 30. Šoška? 30. Orhan? 50. Večo Sankera? 20. Čučur i Svet? 30. Kako je to? Mitko? A Parangos, 30. Сега виж хора имат, който ще пътуват. Международни кака от Рама. 30. Румба. 20. Мечо. Веде ми Сокхан дом. Веде ми гиде ми пеновка с сервия. Дайте ми минете такета. Чали, а ти кълът ми сафрен пешалте кишол, бе. Пътуват, ще пътуват с автобуса. Гуси. А? А, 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 ме, маме, не, не. Е, пеше, ще вика, пешалте киши. Ама, гиди, гиди, киши, мама. Гуси, бе. Ма, ще умра. Осе, брата, фаски, ама, брата, е 30, ама. Момчета, али с предил се на кирен, гиде, киш. Автобус, бе, гиде, бе. Паме на кино мръж, така не ги деки си. Батко, малко рета пиелица. Така не ги деки си, е. Вижте, ще потлат хората. Може така? От дядото на рожденичката. А диверат? Яша! Боян, Боян. Яша, диверат. Петя за камерата! Няма. Те взима, а има, рожденичката тук. А, рожде, как да няма рожденичката? Най-важната тук. Касиерката. И,
вече тук кутийката. Кутийката тук. Така. 100. 200. 300. 400. 500. 600. Е, дай се! Сиро, не искаш ли? Много искате, ви се искате. Дайте им 50 евро на тия, бе. Чакат тука. Ангел ще дава. Така. 250 евро, така ли? 250 евро, значи от чичото на рожденичката, най-добри. А? Какос, о, какос. Вуйчо, вуйчо. 250 евро. Отаистан. 250 от лелята. Леля Зюмбил. Леля Зюмбил ли си, лале ли си? А, така. И 150 евро от патито. От лелей. И ко правим? Музика. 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 Земля продължава ни чека. И за патито, за най-добрата танцорка Светзелма. Айде, продължава ни чека. И 150 евро от малято, от лелята на рожденичката. Така ли? О, браво, браво. Браво. Музика! Хайде за малето специална презентация! Продолжение следует...
продължаваме ли? Продължаваме с Малето. Така, и тук в кутийката има едни златни обици за рожденичка. Сонсузлук. Какво значи сонсузлук? Не знае как поразни ще разбере. Добре. Сонсузлук. И 150 евро от Кака Емине, от Преслав. Така. За Преслав. Така, други има ли от Преслав? Има, има. Първо на оркестър, сега оркестър, е Коста. За най-добри оркестър. Е, чак бъде никога да усизва. Най-добрият оркестър. Аз ще заповедайте на оркестъра. Уян, Уян! Калдик беше в Лебайша. И 200 лева протовчена на патиото, така ли? Айден, айден. Айден? За айден, айден. Айден музика! А сега де? А сега де? Катастрофа ще правите, ма. О, 200! Колко са тези 200? Те са 200, ама от колко са? От Сибел, братовчетка. И 200 лева от Сибел, да не си Джан, Сибел Джан. От Сибел, от Лелята. Така на рожденичко, нали? Да, да, 200 лева. Да, да. И? И пахтата за къде, пахтата за къде, да реши? Хайде! Правите са! Има ли други, други? Башка, си, башка! Ага, от Леля Галя! От Леля Галя! Стоя! Музика! Музика! Айде, Леля Галя! За Леля Галя специално! Омилечи Барози, бе. Уха, опа! Софианка има. Астар, бе! От Кюлкен, от София! Пирисео! Софийско, колеги.
Насочват към автобуса. И приятно пътуване, пак заповядайте. Косороба, че и о, ачата. О, ачата, арабажи стар 30 лева. Пахара, бекте си. Банда. Педиселен семейство панкови. Оле, стар гелел, че аз стар, то дело 37. Айде, майката, бащата, тук отстреща. Бащата къде е? Сега бащата ли загубихме? Оди, татко! Ти имаш така казане, ще стоиш там. Ще чакаш, няма къде да отиваш. Аки идва бащата. Оди, татко! Таткото на рожденичката ме, отхаси го. Две минути ще търпиш. Две. Приятно пътуване. Така, и сега бащата и майката минават на рожденичка и после веднага комшиите. И кида къде една. Ама сега се спредим, че са хората. Така, продължаваме. Така, цялото това тържество, което състоя тази вечер, е от майката и от бащата. Нека да са живи и здрави и най-вече да е жива здрава рожденичката. Да й пожелаем, Шанел, много здраве, много щастие и светло бъдеще. И голям късмет! А, аплодисменти... Няма да ги броим, кой ще ги броим? Те са броени.
Хиляда лева! От майката ли? И от бащата. Оп, люп! А? Бомбони ли? Така! Айде за майката! Бамбо! Беше. Казах ми това тържество, което се стоя този вечер. Let's go! Пускам комшиите! Айде комшла! Момент! Момент! Кадир и Гюша, 30 лева! Аз го барам, ще керам от пикнес, ще керам. Осали мастер! Кохо! 20 лева. Чакай. Чакай! Заповеда тук, гел горя, жената ми ще пътува, ми какво правите, бе? Не, бе, си не си зва. О, дърде, Бейхан! Бейхан Дан! Най-качествената мегапас! Алумилива дограма! Пирклява! Ех, къде е Медхорчик, 30 лева! Бел да варахит ли? Още 30! Найчо, 50! Ой, сме ла стар, бай, крошка, че аз стар 50! Ова било стар 30! Спокойно, момчета, спокойно. Ще ви взема мас парите. Ой, ти е стар! 30! Беломалци ден! Оли, фатър! 30! Фатър! 50! Емер! 30! Байрам! Шурея! 20! Атър! Туйчик! 30! От Салито, от паката! 50! От моя син Селим! 30! Али! Панко! Адели! Давран Бакалам! 30! Стайчо! 50 кеярат боев сунар саврида. Айде, биби, джижи. Адам Костер! 40! Айде. Терис! 30! Ой, се една старта хваска, бари че аз старт 20! Големия великан! Стефан! 30! Мендалистър от семейството! 100! Очакай рестър! Ама Арканчевска, че аз стар 30. Айде! Леге! 20! Зубеки част е нас? Права с нас. Огюнястър, ама! Чушал тъби кейн с какато марало да бисте там карига. Огюнястър! Назефоски, че аз стар 30. Онехато стар 30! Я си не стар! 40! А, о, я се не знам. Ай, как йо. Ами кера, отрива черпак има. Фирма Каро, 30. Ембари Великастър, 20. Огинеастър Вълчо, 20. Обявчастър Огундиски Гювестър, 30. Отитистър, 50. Очарлистър, 30.
От кмета, ти си! Мемет, Мемет Тошка, 40. Мемет Гугу, 30. Кендо, 30. Стефчо, 30. Фуй, фуй! 30. Оме частеро комшустер, 50. От Гюдастър! 50! Е! Е, беше тефта манда, ражи къс киберони. Е, а рад на Ангусиум, да знаете. Унимавайте парата, я роден кера. Така. Мафията. Я се не снея мял, знаете какво е положението. Утре вечер има пак, утре вечер ще дарем. Утре вечер пак има. Сега, човека му си взима зет, като мед. Писи на книгата сега. Защо ти си мафията? А, просто най-ная карига, няма. Съндъл. О, Салистър! О, караметенга Салистър, 30 лева. Голям герой той. Ти булка въртъка таки. Бил сад. О, Пъркастър! 50. Осенски Ностър, шопецки часта, 30. Векали! 20. Малкият великан! Шишото, 30. О, Киркмистър! 30. Мендели! Такси номер 2! 30. О, Сабристър, великан! 50. Оп! От Анки сестра Светла стар, 30. Каче ли е кола Мечос? Ей! Мечо, дикнете към Ромадиян тут е. Сар Пабин Машала, тук аля, Калосия. О Мечастър, 30. О Ичастър, 30. Оп, Шимба, 30. Няшко. О Яшко стар, 30. Очал кажи стар, жива то стар. Данки жен, 30. Али ма баржи, килев, як му? А я офера, то стар манк. Ай, дай, дай, спинки ти. А то килев, як ти ти. А то ме, килев. Вер, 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 вер. И килев барж. Ко става? Ко правим? Каш чорде гене? Чорде? Ой, смело стар, бучкаски смело стар, 20 гене чорде. Алеша, още ги един? Бубара Бештев, ме! Ваша дъка, ха-ха-ха-ха! Ча държи кутийка с голямата кутийка? Камерата! И за музиката? Ето ви дам, виж, връщам ви. Петия ми връщам. Няма я. И 100 лева от Алешата. Айде, дуй, качер, да има за Алешата, бе! Аз ти давайте, още си минавате, чакай. И от Пепчо 50 и от Миц Муци 50 и оркестъра Люк, Люк!